Здравейте отново! В днешното видео ще ви покажа две радиостанции. Те са от клас Walkie-Talkie и работят на честота 446 МГц. Точно така, 446 МГц. В България се продават и на забранена честота 462 МГц, които няма смисъл да ги купувате, но някои от тях могат да бъдат препрограмирани, тези специално не. Това е УК с много модерен дизайн, много малки. Тяхната мощност е някъде от порядъка на 0,1-0,2, т.е. нямат половин ват, и обхвата им е около 500 метра в градски условия. Честотата е гражданска, може да ползвате тези си без да получавате лиценз, съвсем свободно. Това по същество са радиотелефони, работят на 8 фиксирани честоти, но има честоти за повиквания. Сега да включиме първата и ето тук от менюто избираме честота, да речеме 5. Няма да избираме честота за повикване, просто я фиксираме на 5 канал. И другата. Тя е вече на 5 канал фиксирана. Повикването става или чрез сканиране, или чрез мелодика, а може и от тук, от бутоните за разговор. И обратно. Така, мънички, удобни, красиви. Имате да избирате няколко мелодики, на които да ви звънят. И общо взето, това е по тях. Това може да кажем още, захранват се с малки батерийки. Да видим дали може да отвориме. Не, тази не може да отвориме. Някой ни търси. Захранването е с 3 обикновени малки батерийки. Това означава, че радиостанцията не е толкова мощна и е в рамките на закона. Гражданската честота, повтаряме, това е 446 МГц и мощност до половин ват. Тези са даже по-малко от половин ват. На открито могат да работят до 2 км и половина, 3. И мисля, че в Европа са 40 евро бройката. Много хубаво, препоръчвам ви, ако имате възможност и имате желание. Само тук ще обявя още нещо. Walkie-Talkie-то преди 30 години беше една китайска играчка, но сега той е съвсем комуникационен уред, добър, много качествен, с хубав дисплей, с подсвятка. Ето го. Има осветяване на дисплея с хубави графики, хубав звук. Имаме миниатюрен динамичен близкоговорител тук и миниатюрен микрофон. Изход за слушалка, бутона за разговори, пенката. И естествено един клипс, с който може да го закачиме, да речеме, на удобно място по нашите дрехи.
Някой може би ще каже, че разстоянието от 300 или 500 метра е малко, но за такъв малък уред, захранен от 3 батерийки, аз мисля, че е много добре. Все пак говорим за ултракъси вълни, където се изисква огромна мощ, за да се свържете с някого на голяма дистанция. Да речем поне 1000 захранване. Ние тук говорим за 4 волта и половина. Така че според мен много са хубави walkie-talkie-тата. Аз съм доволен, използвам ги, когато имам възможност, разбира се. Тези, както ви обясних, са чисто нови. Чудесни са. Просто са чудесни. Това е за сега. По-нататък ще ви покажа едните и евентуално, когато имаме време, ще направим и някоя друга схемичка за радиопредавател и радиоприемник на определени пак граждански честоти. Говорим за 27 МГц, които са свободни граждански честоти. За останалите, за съжаление, в България се изисква да притежавате лиценз, разрешително, позивна, а тези честоти са за радиотелефония и са напълно свободни граждански, може да ги използвате. Това е за сега. Абонирайте се за канала и очаквайте нови видеа.